Здравейте хора, аз съм Фенат и днес ще направим един Arms Race. Това е нещо като Gun Game в CSGO 1.6, но в CSGO се казва Arms Race. Тъй като не съм играл CSGO от много време, ще играя това. Именно, ами няма да играя, нали, competitive. Виждате, what? Така, fuck. Тука. При всяко убийство се дигате с оръжие нагоре. А обаче оръжието ви идва в... А не, всъщност... Да. Сега ще видите от дясно на екрана какви ще бъдат следващите ми оръжия. А, убиха ме, фак. Ръж направо. Отначало с SMG-тите е лесно. А после, ако те вземат SMG... Ако те са все още с SMG-та... Уф... Направо ми пръснах кофите. Ей! Да бе, тоз не го видях. Аз направо 4 кило in row, т.е. подред. Аре, стига, бе! Уау. Уф! Инстант хедшот. Само да си усиля малко аудито. Аудиото. Ей, много шибано. Нещо DPI на мишката ми е пред... Не е предсъкана ми. За различните игри го пренастроявам. Бата имаш и от двете страни. И този ме убил от някъде. Аз изобщо не виждах на там. Аз го доминейтвам. Оф, да бе. О, помпа! Седми от 16 или 8 и съм първи. Аре бе, искам да направя кил, за да съм от 9 HP просто. Охо! Yes! Fuck off! То са другия му взех супер много кръв, много е трудно с гадната помпа. То сме мин 8 лева, бе. Е, what the pilen. Са, прибатко! Yes, уби го! Аха, фак, значи... Остава малко, 9 на 8 от 17 рунд.
А! Фак! Не! А. Ох, но скопа е вече реал. Те са цяла дозина, вау, 12 лева имат някакъв. О, как се вижда. И той ме е убил, вау, сериозно. Бати ти! Аз не мога да взема такова. Но скоп не става. Добре, някак да бия. Много шивано оръжие. Ох, главичката ми беше просто отстранена. Що ми е такъв някакъв червен? Не можах да го колна. Не се превърнах аз грешника на нашия отбор. Ей! На трето място съм. На четвърто. Да, хора, надявам се клипа ви е харесал. Аз бях фенат. Дайте положителен вот за него. Абонирайте се, харесайте и чао-чао!